Намасте! Силвия Христова за Тома Йога Варна. Днес по време на практиката се получи много интересно. Говорихме за сатя и как да казваме благата истина в неприятна ситуация, когато ние искаме да кажем нещо непозитивно, неположително. От общоприетото схващане, защото в йога нямаме добро и лошо. Имаме просто приемане и просто ситуация, такава каквато е. Но когато трябва да кажете на някого, че той по някакъв начин ви вреди, вие един вид не му казвате, не галите неговото его. И трябва по най-благия начин да му кажете вашата истина. Защото ако не го направите, вие вредите сами на себе си. Аз установих това за себе си, че прекомерната доброта е много, много самоунищожаваща. Затова бъдете силни, бъдете стабилни, бъдете уверени в себе си и го кажете по възможно най-обективния начин. Като не наранявате от срещния човек. Казвате му го така, както стои за вас. Защото това е вашата истина. Неговата истина е друга. Това сме го разглеждали, но ще го разгледаме отново. Благодаря ви за вниманието и бъдете силни и уверени в себе си. Харион.